Добре, имаме интелигентен PDU, но какво означава това на практика всеки ден? Означава три прости неща – мониторинг, предупреждение и контрол. Първи мониторинг. Вижте консумацията в реално време на рафта, по вериги или дори на контакти. Знайте кой консумира, колко консумира и кога нараства консумацията. Втори – аларми. Настройте прагове и получавайте известия, когато консумацията надвиши нормалните граници, когато се приближавате до претоварване или когато се появят аномалии. Практически ще разберете на време, не след като се случи инцидентът. Трети – контрол. В много сценарии можеш да спреш или рестартираш захранването на оборудване, контролирано и от разстояние, без да си физически до рафта. Въздействието е конкретно и незабавно. По-бързи интервенции, по-малко време на престой и по-стабилна инфраструктура. Искаш ли да видим какъв тип мониторинг, известия и контрол подхождат на твоя случай? Остави коментар и ще ти препоръчаме подходящо решение.